Разполовихме месеца и вече отиваме към краят на септември. Тази сутрин беше 11 градуса, температурите започнаха да се понижават, а през деня се покачват до 30. И тези двойни и дори тройни температурни разлики водят след себе си доста усложнения и болести за растенията. И точно за това сега ще ти покажа как ги защитавам аз, защото планът е да берем краставици до краят на октомври, дал Господ, защото има още много по растенията. А ето ги и растенията. Все още се чувстват просто прекрасно, което се вижда и на видеото. Виж, пълни са с краставички, но когато имаме такива резки температурни амплитуди, рискът от болести е огромен. Сутрин влагата се задържа по листата, а след обяд жегата ги удря по главата, което прави идеалните условия за мана и сиво гниене. Просто рай. Затова, ако искаш да удължиш своята продукция и да я запазиш, трябва да действаш на време. Сега ще ти покажа точно кои препарати използвам лично и са перфектни за удължаване на вегетационния период на краставиците, защото са с малки карантинни срокове. Алият Флаш, това е системен фунгицид с изключително силно действие срещу мана, особено кубинска. Той не само убива гъбата, но и стимулира естествената защита на самите растения, следователно растенията стават по-устойчиви. Има само 4 дни карантинен срок за краставиците, което го прави много ценен за късни пръскания, защото влиза вътре в растението и пази и листата, и плодовете. Вторият фунгицид, за който искам да си поговорим днес, е Ортива Топ. С него държиш под контрол и брашнестата мана, и кубинската мана, и други листни болести. Активните му съставки блокират дишането на гъбата и тя буквално умира за енергия. И третият препарат, за който искам да говорим днес, е Инфинито. Той е най-мощният препарат срещу кубинска мана, особено късна, когато вече условията са тежки. Влиза системно и блокира гъбата отвътре, също така предпазва новите листа, които още не са се развили. Често се използва, когато инфекцията вече е тръгнала, защото има и лечебен ефект. И двата препарата имат само 3 дни карантинен срок за краставиците, което ги прави идеални при активно бране, но винаги спазвай карантинните срокове. И тъй като сега знам, че много хора ще го запазят това видео и ще го споделят, ще ти дам и един съвет. Никога не пръскай всичко наведнъж, а редувай активните съставки и препаратите, защото когато пръскаш много пъти с едно и също активно вещество, гъбичките свикват и после то не действа. Затова, ако си мислиш, че сезонът все още не е свършил за теб и искаш да защитиш своите растения и да удължиш беритбата, може да изпробваш продуктите от линка в профила ми. Така подкрепяш мен и каналът ми да се развива.